А ви сте алфа мъж полигамен. А може ли ми го напишете, го покажа на жена ми? Ако една такава жена е опитала с няколко бета мъже, обаче е много недоволна от цялото това нещо, съветвала ли си я да стане любовница на бета мъж? Да. И всички казват, а къде твоята любовница? Също сте жена? Той каза, ми няма любовница. Болен ли си? Дошъл за нас. Интересно ми е. Знаеш какво друго също ми е много интересно? И не знам какво е и как е общоприето и как реагират хората на това и дали го правят. Ти казваш, един мъж трябва да се пие до капка, до дъно. Да. Това, как гледат на това хората, които идват при теб? Как, ако не го правят? Как им обясняваш, че това не е проблем? Ми, аз съм една жена, нейният мъж се хванал любовница и те имат две деца, той е успешен човек, а тя не иска развод. И когато започна да го обяснявам, тя каза, слушай, той това ми намекваше. И след това тя намери комуникация между любовница и мъжеци и точно да. Това правиш любовница. И тя каза, так той за това си тя е намерила любовницата и е питала, добре, кажи ти, какво правиш? Да, така се получим. Да. И тя каза, аз му гълтам. Да. Браво. И тя каза да ти подаря подарък. Защото аз не искам да го правя. И за цялата тази акробатика, която правиш с моя мъж, направо се заслужаваш тези пари, които ти подарява. И така се остана. И сега са в трио. Как са в трио? Ми тя не му задава неудобни въпроси. А той си върши работа с нея. Той си върши работа, живее с семейство си и всички са хепи. А обича ли я другата? Всички ги обича. Това е полиамория. Да. Има ли такова нещо като полиамория? Аз съм си мислил, че това е някакъв дефект такъв. Ти викам, те просто им заебе с всички. Толкова много има полиамория в света, не само в България. Това е масово явление. Ето, това вече... Особено при успешни мъже, масово. Смяташ ли, че успешният мъж може да се чисти и психически, и всякак, и енергийно от секс, но предимно от свършвания? Да се чисти. Да, да се чисти. Цялото напрежение, енергията, всичко това нещо. Много от успешните бизнес мъже са силно сексуални и има ли общо успеха в бизнеса с сексуалния живот? И да, и не. Принципно мъж трябва да има доста висок тестостерон, да бъде прият от другите мъже, че той е такъв алфа мъжкар и при мъже алфава се познава в едно от неща, това е брой на жени. Т.е. когато има много жени, той иска, о, той си голям мачо. Да. Помня време бях на едно пътуване в Азербайджан и там бях една компания с много-много успешни мъже. И значи един мъж беше жена и нямаше любовница. И всички казват, а къде твоята любовница? Защо сте жена? Той каза, ми няма любовница. Болен ли си? Дошъл за нас. И просто те се разстроиха и казаха, ние с теб няма да подпишем сделка. Ти не ставаш. И изгониха от компания. И каза, как е? И така казваме, тук при всички има официална любовница, неофициална любовница и ти трябва да осигуряваш там поне няколко жени. И ако ти няма жени, значи ти не си толкова сексуален, толкова силен, си толкова богат, ще трябва да ги осигуряваш наравно. Да. И значи не ставаш за бизнеса, ти не си сериозен мъж. Това е стандарт, бизнес стандартът. Да, бе. Жените им на тези мъже знаят ли, че те са си осигурили стандарт? Знаят. Това къде? В коя държава това? В Азербайджан? Много. Сега в Русия... В Русия, не може, също. Затвориха я. И в Азербайджан на много места. Но имаше един филм, много смешен, по автобиографична история, когато точно такава компания, мъже всички имат жени любовница, и един мъж няма любовница. И те казват на... И жените разбира, че този мъж няма любовница, започна да говорят на своята мъжа. Виж, ти има мъж нормален, без любовница. И те го извикат на разговор. Виж какво, ти не разваляш атмосфера в семейството. Стягай се! Стягай се! Намери си любовница, че нашите започна да ни тук вкарат глупави ценности. Да. И там намираха и накрая жена му каза, слушай, вземи си любовница, ще ти уволнят. И така, ще ти уволним. Но така са. Знаеш ли какво си мисля? Сега, при положение, че ти си научена да уважаваш мъжа и си го самоизградила много, остави какво ти е било подадено, нали, оттам насетне ти какво си изградила. За жена като теб, любовница? В смисъл? Мъжът ти, ако има любовница, така ли ще му кажеш? О, ти успяваш в бизнеса.
Ми, не знам, не съм се сблъсквала с това нещо, не бих ти казала. Айди да не се сблъскваш. Поне в нашите, нали, как така, държави в тия светове. Не знам бе, вече знам ли всички, вече са може нещо да знам, не знам. Но жена ми спокойно, нямам чак такова желание за кариерно развитие, като тия. Леле, ти кидища разказа. Но според мен, когато имаш любовник и любовница, това много енергия ти коства, много време, много проблеми, едни криеници. Принципно, когато човек дозрява до едно зряло психическо ниво, то няма нужда от това нещо. Mm-hmm. Така че за мен принципно любовник и любовница все пак степен на някаква психическа незрялост. Ага. Така че да е Боже да озряват хора, да стигат до щастливи отношения. Вижте, това е много интересно. Ти ми каза, че алфа жената иска алфа мъж, но и трябва бета мъж, нали? Ако една такава жена е опитала с няколко бета мъже, обаче е много недоволна от цялото това нещо, съветвала ли си я да стане любовница на бета мъж? Да. На алфа мъж. Грешка моя, да. Да бъде... Тя зададе въпрос по-добре от мен. Съветвала си я да стане любовница на... Да. А казвала ли си, че мога да развали семейство? Ми тя не го разваля. Има ситуация, когато алфа жени не могат да бъдат с никой мъж. С бета тя не иска, а алфа няма да се жени на нея. И тогава, казвам, по-добре да си направиш едно дете от алфа, поне да имаш дете, поне да не си сама в този живот, колкото да си сама цял живот. И те раждат деца от алфа мъже и си гледа си децата, да. Живеят си живота. И как гледаме на това, ако тя развали онова семейство? Ми тя не го разваля. А защо да не го разваля? Другата жена страда. Семейство. Той си остава, ами, махове да отложда, като да водят крава на бик. Когато си избираш алфа мъж, трябва да си наясна кой избираш. Алфа мъж няма да е моногамен. Няма да е моногамен? Може да е моногамен след 50-60 години. До тогава едва ли. И затова просто или го приемаш, или взимаш си бета мъж и си живееш спокойно. Добре, това като го кажеш на семинарите на момичета, които са влюбени в алфа мъже, което е нормално. Ми, те го знаят. Те го знаят. Те с време го разбират и аз съм много случай, като къде алка, са били тия жени, бе? Кво гледахме, бе? Кво правихме? Може лесно да им кажем, виж какво, ходили на купилки на семинар? Да, аз съм алфа. До 50 съм алфа. Ако искаш. А, имах един клиент, и той идва, каза, Наталия, аз съм на 50+, имам 20 годишна красавица жена и въпреки това има много любовници. Имате ли някакви хапчета, така да спря да го правя? Нещо да ми правите хипноза или там, не знам, една опи, някаква практика. И аз казвам, не, вие сте просто такъв нимфо... Нимфоман, вие сте алфа мъж полигамен. А може ли ми го напиша да го покажа на жена ми? Че това ми е диагноза, че така. Това е невид, това е невид, това е истински случай. Да. Тук е една бележка и заверено. Та ли е Билкина? Полигамен. Да, това мога да действа като бележка за отсъствие от вкъщи. Заповядай, не бях в сряда вкъщи, не можах да спа вкъщи, защо? Полигамен. Не съм полигамен. Просто.